У нас мене снимал. Как у нас? Телефон. Така? Не, надо такого има проблем. Мене ма снима, виж. А, така, виж. Вас снима ли си? Не. Вас снимайте. Не, така трябва да. А, теж? Да. Отгоре, горе, горе. Радко, на почивна станция дойдоха, братко. До вечера сте във Фейсбука. Момичета, ставайте да работите. Вала, тия хора какво правят? Дойдоха да работят ли тук? Какво дойдоха? Аз не мога да разберем. Аз ще ги изгоня всичките, братко. Аз направо ми писнал те. Само питат за пари, братко. Гледай. Само за парите тъй. Гледай. Гледай, само за парите тъй. Какво е това? Това не е нормално. Гледай. Ето машина им купих. Гледай. Да шлайфът. Гледай машината къде. Нова машина им взимах. Гледай. Виж, нова машина им купих. Гледай. С прахосмукачка да не глътат прахови. Прахове да не глътат, нищо да не глътат. Гледай, какво става тук, брат. Гледай, спът като порови. Гледай. Гледай си, гледай. До вечера са на Фейсбука ще ги, гледай. Ари бе, ставайте бе, ей. Майко! Ело, Перке! Гледай. Какво става, бе? Ей! Ви на почивна станция ли дойдохте, бе? Ай, ставайте, бе! Машина ли купих тука, ей! Ви ще работите или ще ме изгоня, да знае? Къде? Сирият стана. А? От Сирия ли ги бол? Ти от Сирия ли ги познаха, бе, братко? Къде намерим там ще ги? Гледай ги. Душец не им трябва, братко. Е. Валякай се, бе! Не знам, братко, какво става с българския футбол. Ако имам такива работници... Ти работници, ако имаш трета къв опак, очукварен, няма пожар кендер. Е така да спът само. Какво, Пенке? О, скъпа приятели, здравейте! Айде, Стефке!